Добро утро, Оливие. Как си? Добре. Като всички в Европа, може би, защото може това е има много градуса в София още, Много нали? градуси? Или искаш да кажеш, че е топло? Да? Топло, Да. да. Времето е фантастично. Фантастично. Да. Не Лятото в... твърде градуса, само добра температура. Перфектно. Не твърде висока температура или много високи градуси, не твърде ниски, идеално. Идеално. Не е като във Франция. Във Франция това е като в България в юли. Преди миналата година. Около 37 градуса. Определено тук А, не е 37, тук е може би 23, 25. Вау! а, Във Франция е много горещо, това не е нормално. много горещо. Как се казва, когато това е в южна, източна, западна, южна Различни страна. региони? Да, различни региони. И в Северна Франция, откъде съм, това беше 34 градуса сряда.